Просто не като е удобно или нека да си беше тук. И не знам. Някои от колегите, които са дошли първи, те са се обадили сигурно. А казаха ли ви какво се е случило? Не. А опитват ли се хората да преминават през загражденията? Въобще, според вас, какво се е случило? Ми, не знам, аз никъде дойдохме, тя беше тук или някъде си беше тук, не знам. А в какво случайно беше жената, видяхте ли? Ами, лежеше. Толкова. Беше ли контактно? Не знам. После какво се случи? После, не знам, ние се облякохме и отидохме да работим. Те тук се свършиха работа. Има, ето, оградата, има си пешеходна пътека, така че за мен е съвсем безопасно. Нормално е за един строителен обект, нали, да бъде по този начин, нали, направен.